Йордания. Свят, наситен с цветовете на шоколад и изпълнен с аромат на къри. Земя, обвита в тайни. Място, където бедуините се губят в пясъците на пустинята и се надбягват с времето. Древност, която помни пътят на християнството, римските завоевания и османските нашествия. Йордания, изсечена във времето. Това съм аз, Владо Карамазов. Намирам се във Вади Муса, долината на Моисей. Опитвам се да се задържа на тази гърбица или по-скоро да сляза от нея. Дори не мога да си представя как бедуините живеят върху тези недружелюбни същества. От тук нататък ще продължа пеш. Понякога е по-добре човек да усеща земя под краката си. Петра, земята на набатеите. Храмът на свещения Граал. Векове наред по тези места великите рицари на средновековието са търсили чашата, от която Исус Христос е пил на тайната вечеря. За това място английският поет Дин Бъргън ще напише: тук скрит е източният дар, розово-червен град, колкото времето, наполовина стар. Разпилени по следите на безсмъртието, тук хиляди са загинали в търсене на извора на вечния живот. За повечето туристи днес град Петра е по-известен като мястото, където легендарният Индиана Джонс откри свещения Граал и завинаги се докосна до безсмъртието на славата. Напускам града на хилядите цветове. Пътят ме води към таинствените води на Червено море. Любимо място за гмуркачите от цял свят. Безупречна видимост и наситена палитра от цветове, форми и останки от миналото. Това е мястото, където някои хора се опитват да стигнат отвъд предела на човешките възможности, но малцина от тях успяват. Една от тях е Наталия Молчанова. След минута отсъствие на въздух в белия дроб, в човешки организъм настъпва кислороден глад. Максимум след 3 – смърт. Но за Молчанова тези закони не важат. Тя е световен шампион в подводното плаване без акваланг. Жената, която може да задържи дъха си под вода за цели 7 минути и 16 секунди. Тук, във водите на Червено море, се намира една от най-красивите и опасни дълбочини – Синята арка. Влезеш и в прохода, връщане назад няма. Молчанова е единствената жена в света, която успява да премине под арката и да не загине. Затова свое приключение Наталя споделя: гледах арката и се запознах с нея. Исках от нея разрешение да премина. Това е състояние, което може да се сравни с музиката. Музика, която отвежда 47 годишната Молчанова
на дълбочина 101 метра. ...318,25 метра. Друг световен рекорд. Дълбочинно водолазно спускане. Рекордът принадлежи на южноафриканецът Нуно Гомеш. 52-годишният инженер се спуска на тази дълбочина за 15 минути. Изкачването нагоре обаче му отнема цели 12 часа и 5 минути. Вероятно вие се чудите защо му е било нужно толкова време. А аз се чудя как да го обясня по най-простия начин. Един от газовете във водолазните бутилки е азот. При налягане този газ преминава в течно състояние. Това означава, че в дълбочина азотът потича в кръвта. Ако изплувате в това състояние без да обърнете процеса, кръвта буквално кипва, като шампанско. Болезнено изживяване, което води до смърт. А сега обратно към нашата история. Моята цел е Йорданския бряг на Червено море. Пътувам към едно приключение, в което няма да бъда сам. Туристически неволи с Владимир Карамазов. Туристически неволи с Владимир Карамазов. I can't believe we're gonna hear this again. Туристически неволи с Владимир Карамазов. Днес ще ви покажа как да се прецакате, как да ви излъжат. След това ще отидем да се гмуркаме. Започваме. Tell me for hummus. Yeah. Tell me. What happens when it hummus? What happens when... You really want me to speak in front of the camera? You're not paying me even my 5%. Okay. Show it in his face. Put it in his face. Say check. Okay, start. Okay, hummus is really great for your... Go down. Go down. For here. Go up. That will clear here. If this is good. This is good. If that's good. Good. You understand? You understand? Then, but the problem is you will have this from hummus also. So you will have two big things. Here and nothing here.